Продължаваме с номер 25, фолклорна певческа група, читалище Напредък, град Радомир, с ръководител Инес Михайлова. Ще изпълнят Рано ми е море, Росни ми росни русице и Пусти моми. Здрасти, аз съм с мотора, сега съм спрял да е и затова не можах да вдигна. Какво става? Нищо. Ние днес пуснахме една силна статия в един новинарски сайт на стероида и ти видиш, бутаме здраво. Подпръдно. Да, видях, супер, движиме здраво. Слабо ли беше? Аха, действаме, продължаваме. Спокойно така трябва, нали? Супер, продължаваме. Не, ще има още. Ще има още, действаме. Да. Нищо, действаме. Айде да скоро, така. Небесно цвете, ора чиго пера.
Връщаме се на номер 19, фолклорен ансамбъл етнофолк, читалище Напредък, град Радомир, с ръководители Георги Георгиев и Николай Николаев, ще изпълнят Радомирска ръченица.